Скъпи гости, мили приятели, обични брати и сестри, приветствам ви с добре дошли на публичното четене на неделните беседи. В действителност това събитие е едно продължение на историческа 30-годишна традиция, която е започнала през далечната 1914 година. С времето учителя е разгърнал беседите си като истински диалог с народностния дух, вливайки ги като сила и живот в тялото на българската култура. Може би затова той така именува сборниците си с неделни беседи «Сила и живот», а вложените в тях идеи е нарекал новото учение на всемирното бяло братство. Защото развиването на стремежа ни към познание и едновременното му съчетаване с волята за самодисциплина може единствено да бъде достойно за човека. Ще започнем с беседата «Талантите», държана на 27 април 1914 година, като днес четения ще се проведат в още 5 български града. Правим това с надеждата, че тази вълна ще се разлее сред българската душевност и ще откликне на така дълбоката нужда да възкръснат с нови сили онези ценности, добродетели и импулси, част от нашето духовно и културно наследство, които в момента са в риск. На вълните на словото ще ни акордират виртуозните ръце на един млад и талантлив пианист Тодор Иванов. В негово изпълнение ще чуем, като сюите сляти в една композиция, песните в начало без словото, изгрява ден тържествен и стани, стани. Точно. Thank you.
Thank you.
много от своите беседи учителя започва с стих от Евангелието, като вложената в него мисъл служи за една мощна конструкция, около която се изгражда и самата беседа. Когато Христос е изказвал едно изречение или притча, имал е в предвид основна божествена идея, божествена мисъл, божествения закон, който ние се стремим да разберем и проникнем. Следва прочит на 25 глава от Евангелието на Матей, стих 14 до 30 и беседа. Чете Велизар Тикелянов. Здравейте, приятели! Следва 25 глава от 14 до 30 стих Евангелието на Матея. И тъй, бъдете будни, защото не знаете денят, ни часът, в който Син Човечески ще дойде. Защото ще дойде, както човек, който като тръгнуваше за в чужбина, свика своите си слуги и предаде им имението си. И едно му даде 5 таланта, други му 2, а други му 1. Всеки му според силата му. И тутък си тръгна. А тойзи, който взе 5 таланта, отиде и работи с тях и направи други 5 таланта. Такожде и тойзи, който взе 2, спечали и той други 2. А тойзи, който взе 1, отиде да разкопава в земята и скри среброто на господаря си. След много време идува господарят на тези слуги и вижда счет с тях. И дойде тойзи, който бе взел 5 таланта, донесе други 5 таланта и рече: Господарю, 5 таланта ми даде. Ето, други 5 таланта спечелих върх тях. И рече господарят му: Добре, рабе, добри и верни, на малкото си бил уверен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Дойде и тойзи, който бе взел 2 таланта и рече: Господарю, 2 таланта ми предаде. Ето други 2 таланта спечелих върх тях. Рече му господарят му: Добре, рабе, добри и верни, на малкото си бил уверен, над много ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. Пристъпи и тойзи, който бе взел 1 талант и рече: Господарю, знаехте, че си човек жесток, че жънеш, дето не си сеял, и събираш, отдето не си разпръснувал. И понеже се обоях, отидох да скрих талантът ти в земята. Ето, имаш твоето си. А господарят му отговори и рече му: Рабе лукави и лениви, знаеше, че жъна, дето не съм посеял, и събирам, отдето не съм разпръснувал. Като е тъй, трябваше ти да дадеш среброто ми на банкерите, и кога си дойдех, да бих взел моето си с лихва. Земете прочее от него талантът и дайте го на тогози, който има 10 таланта. Защото на всякого, който има, ще му се даде и ще му се преумножи, а от тогози, който няма, и това, което има, ще се взема от него. И непотребният тойзи раб, хвърлете го във външната тъмнота. Там ще бъде плач и скърцание с зъби. И едно му даде 5 таланта, други му 2, а други му 1. Всеки му според силата му. Ще ви говоря върху 15 стих от 25 глава на Евангелието от Матея. Няма съмнение. Много пъти сте чели тази глава. Спирали сте се върху талантите да размишлявате. Може би сте правили и известни заключения, някои от които са били по-близо до истината, други по-далеч. Ще взема този стих в неговия обикновен смисъл. Когато Исус е изказвал едно изречение или притча, имал е предвид основната божествена мисъл, божественият закон. Тоест, той не е говорил само за да намери повод да говори, но е изказвал известни истини. Сега,
може да си зададем въпроса. Защо на едного е дал 5 таланта, на другиго 2, а на последния 1? Това случайно ли е или е обмислено? В природата всички неща, които Бог е създал, не са случайни. Нищо няма случайно. Ние казваме за много неща, че са станали случайно, когато не можем да си ги обясним. Срещаме един човек и си казваме, че случайно го срещаме. Един от законите на живота казва, че нашата среща се обославя от известни предшествующи причини, които са ни докарали да се срещнем. Като не знаем закона, казваме, че се срещаме случайно, без никаква причина. Но това не е така. Какво трябва да разбираме под думите? 5 таланта, 2 таланта, 1 талант. Има 3 вида хора. Едни, които отговарят на 5-те, други на 2-та, а трети на 1-ния талант. Сега, кои са тия на 1-ния талант? Те са уния, които живеят само за себе си. Да ядем по 3 пъти на ден, да пинем, да си полегнем, за да ни стане тялото по-гойно и да се обличаме хубаво. Ето за това, казват те, сме дошли на този свят. Те са хора егоисти, безплодни, безсеменни, хора с 1 талант. А кои са с 2? Човек, който се е оженил, то е 1-ният талант, а жена му другият. Събират се 2-ма и спечелват още 2 таланта. Раждат им се деца, стават 4-ма и казват: Господи, ние използвахме 2-та таланта, отгледахме деца и спечелихме още 2. То е в първия смисъл. Във втория смисъл те са хора, които живеят за своя дом, за обществото, за народа. Уния с 5 таланта притежават вече нещо повече. 5-те таланта съответствуват на нашите 5 чувства. Значи хора, на които всички чувства, зрението, слухът, обонянието, вкусът и осезанието са на мястото. Те са хора с прави съждения и заключения за всичко, що Бог е създал. Разбират природата, разбират нещата, разбират причините и следствията. Те са учители на света. Те живеят за цялото човечество. Сега да направим едно малко пресмятане на дадените таланти. Имаме 1 плюс 2 плюс 5 е равно на 8 таланта. Числото 8 произволно ли е? Не, то е число на труда. Писанието казва, че Господ направи света в 6 дни. На 7-я ден си почина. След всяка почивка идва нов работен ден. Ние сме в 8-я ден. И Господ е казал на хората: Ето, аз направих света, сега започва вашия ден. Работете, а аз един ден ще дойда да ревизирам вашата работа. Ние живеем в 8-я ден и понеже не знаем как да работим, правим грешки. Но Господ казва: Работете, вървете напред, грешки, разбира се, ще правите. Кой учител не очаква учениците му да късат книги и да нашущават училището? Коя жена, която шета, не нашущява? Кой бояджия няма да се нацапа като боядисва? Кой човек, като работи, няма да се окирливи и окъса дрехите си? В пътят на нашето развитие не бива да искаме невъзможното. Трябва постоянно да очакваме промяна и изхабяване. Плашите се от смъртта. Но що е смърт? Смъртта е увехтяване, скъсване на нашата дреха. Такъв е законът. Тялото постепенно се изменя. Писанието казва: Господ направи човека по свой образ и подобие. Да,
Божественият план е такъв. Но понеже Той е оставил на нас да работим, да си създадем мозък и сърце, характер да си възпитаме, то при изпълнение на този божествен план, това, че ще ощущавим, ще поуцапано е наоколо, нищо не значи. Когато се гради къща, върху мястото има разхвърлени камъни, тухли, пясък, много работи. Но след като се изгради къщата, всичко това се очиства и тогава хората влизат да живеят в нея. Следователно, ние сега сме в периода на осмия ден и градим. И в този градене три категории хора работят. Едни, които имат по един талант, други по два, трети по пет. Сега, нека дойдем да съберем тия таланти на онзи, който е спечелил от петте още пет. Стават 10. От двата още 2, 4, стават всичко 14. И с единия заровен в земята 15. Добре, от това число, като извадим дадените 8, колко са спечелените? 7. Какво означава числото 7? Казахме почивка. Сега имаме закона, мисълта, която Христос е скрил вътре, която мисъл схваща само онзи, който знае писанието. Именно, че онзи, който иска да почива, трябва да е работил. И че който не е работил, не бива да почива. Защото Господ, като е работил 6 дена, на 7-я е починал. Ние често казваме, кога ще си почина? Още не си почнал да работиш, каква почивка търсиш? Едва си дигнал мотиката на рамо и искаш почивка. След като прекопаеш цялото лозе, тогава трябва да искаш и ще дойде почивката. Трябва да разберем основния божествен закон, че почивката е резултат на работата. Само ние ще бъдат радостни, весели, които са работили. Па и Христос го казва. Онези, които са работили, ще влезат в радостта Господня. Всички блага, които аз имам, ще имат и те. А какво е казал на онзи, който не е работил, а скрил талантът в земята? Вземете му единия талант и го дайте на онзи, който има 5 таланта. А него изхвърлете вън, в тъмнината, да се научи там да работи. Коя е тази външна тъмнота? Червиите, които работят долу в земята. Ако не се научите да работите, Господ ще ви направи черви и ще ви тури в земята да работите в тъмнота, додето се научите да работите. Всички уния, които искат да философствуват върху Божествения закон, ще опитат дали тия думи са прави или не. Аз ви говоря тази сутрин върху този основен закон. Трябва да работим. И само когато работим за Бога, то е работа. Когато работим за себе си, то е труд. Работата подразбира знание. Онзи, който е взел 5 таланта, има 5 чувства. Нему Господ е дал всички способности и необходими знания. И онзи, който има 2 таланта, и той притежава способности, съобразно със своите знания. Ще направя още едно сравнение. С единия талант, това е човек, който мяза на един минерал, който не може да се размножи. Той винаги остава един. В него слънчевата светлина може да се пречупва много добре, но той не може да бъде разумно същество. Когато вашето сърце се втвърди като минерал, вие сте човек, който имате само един талант. И там се крие опасността. Защото писанието казва: и ще ви отнема каменното сърце. А този един талант трябва да се преобърне и да почне да ражда и се развива. Другите таланти се подразбират. Житното зърно, растителният живот,
който стои малко по-високо от минералите и който се размножава и припечелва. Красивите минерали какво могат да ни доставят в живота? Бихме измрели всички, ако останеше от тях да живеем. Благодарение на житното зърно, което носи 2 таланта, благодарение на трудолюбието и благодарение още на ония 5 таланта, способности, които притежава нашият ум за по-висш духовен живот, който показва как трябва да разработваме благата, които Бог ни дава. Можем да се избавим от много беди в този свят. Ние трябва да си задаваме въпроса: какво значи това всеки му по силата? То значи, че всеки от нас трябва да знае своята сила. Често хората казват: аз искам да имам по-големи дарби, по-големи способности. Хубаво. Ако ти ония дарби, които имаш, не си използвал, не знаеш как да ги разработваш, кой ще ти даде повече? Всеки от нас има толкова дарби, че ако бихме ги разработили, те са достатъчни да създадат основа за 5 таланта. А 5 таланта малцина имат. Аз вярвам, че повечето от вас, които ме слушате тук, имате по 2 таланта. Дори положително мога да кажа, че в синца имате по 2 таланта. Но ако превърнете тия 2 таланта в 4, ще бъде друго. А какво означава числото 4? Че трябва да намерите процеса на пречистването на вашия живот. Имате нужда от вода, но тя е мътна. Нали трябва да намерите средство да я прецедите? Ако я пиете с калта, ще ви повреди. Значи, числото 4 е божественият процес, чрез който нашите желания и мисли в този свят се прецеждат. Онзи, който има 2 таланта, трябва да работи до тогава, докато направи 1 цедилка. А знаете ли колко тя струва? Попитайте един млекар, отидете в една мандра и попитайте онези, които правят сирене, какво остава в цедилката. През нея може да излезе само суроватката. Вашата цедилка е вашият критически ум, който трябва да имате за нещата на живота. Когато казват за някого, че е критик, трябва да подразбирате, че той има цедилка, в която, като тури да прецежда нещо, ценното остава, а непотребното пада доле. Зависи какво прецеждате. Ако прецеждате сирене, то остава в цедилката. Но ако прецеждате вода, чистата, бистрата вода ще излезе от филтъра, а мътокът ще остане в него. Цедилката ви трябва да има 2 съществени качества. Значи 2 таланта. Когато употребите единия талант, ценното трябва да остане в цедилката. Когато употребите вторият талант, ценното трябва да излезе извън нея. Ще направя друго сравнение. Цедилката с сиренето, това е вашият житен хамбар. Водата извън цедилката, това е вашето жито, посято вън, на нивата, в живота. Първият талант трябва да се ползува от плода, който ви е дал Бог. А вторият талант трябва да посеете, да работите с него. В света имате разни предназначения. Някой път вие в своите предприятия сполучвате, друг път не. Това ни най-малко не трябва да ви обесърчава, защото който има малко таланти и иска да придобие повече, трябва повече да работи. Такъв е законът. Опасно е за онзи, който има 1 талант и не е никак работил с него. Първото нещо, което се изисква от нас, е да знаем как да работим. Аз ви казах, че вие имате 2 таланта. Ще попитате кои са те. Вашият ум и вашето сърце, това са 2 таланта.
Но ще кажете, в какво мога да употребя моя ум? На някой човек там на пътя му се счупва колата. Минавате оттам, имате знания, поправете му колата. Той ще ви бъде признателен. А някога, нареда си, той ще ви помогне. В случая и вие печелите. Вторият талант, то е вашето сърце. Някой човек е болен. Вашето сърце трябва да ви накара да го споходите и да му прислужите. Двата таланта, това са корените на нашия живот. Под сърце трябва да разбираме корените на нашия живот, а под ум – клонищата и листата отвън. Вие знаете, че в природата съществува едно съотношение между корените и клончетата. На всяко клонче съответствуват малки коренчета долу в земята и когато долу изсъхне някой корен, изсъхва горе и съответният клон. Законът, който трябва да спазвате е този. Да знаете, че ако у вас изсъхне едно желание, ще изсъхне непременно и една мисъл. Ако изсъхнат две ваши желания, ще изсъхнат две мисли. Ако изсъхнат три желания, ще изсъхнат три мисли. И един ден, когато вашите чувства се атрофират съвършено, ще изсъхнат всички клончета. И вие ще се превърнете в човеци, които имат само един талант. Да вземем човек, който има пет чувства. Зрение, слух, обоняние, вкус и осезание. Каква роля играят тия чувства в нашия живот? Те са петте врати, през които човек влиза в този свят, чрез които ние изпитваме природата. Пет области, от които можем да черпим богатства. Човек, лишен в пълния смисъл на думата от слух, е глупав човек. Да си лишен психически от зрение, значи да си лишен от възможност да видиш истината. Да си лишен от обоняние в психическо отношение, значи да си лишен от своя интелект. Да си лишен от вкус, значи да си лишен от любов. И така нататък. Такива неща можем изброим доста. Всяко наше сетиво съответствува на една велика божествена добродетел. И всеки от нас трябва да наблюдава дали чувствата му са в хармония с неговото сърце, дали са в свръзка с истината. Ако погледнем на този свят, той е облекло на истината. Видимият свят е израз на истината. Във всеки лист, камъче, извор, скала има велики уроци. Вътре са скрити велики знания. О, какви истини може природата да ни разкрие! Вземаме едно камъче, потъркаляме го и го захвърляме. Казваме, че то нищо не струва. Не сме разбрали смисъла на това камъче. Или вземаме едно цвете, поукъсаме листата му и го захвърляме. Нищо не струва. Не сме разбрали смисъла на това цвете. Да дойдем сега на нашия слух. Чуем думата любов. Тя е едно цвете. Разбрали ли сме смисъла на тази дума? Какво тя значи? Не. Що е? Се питаме. Нищо. И го захвърляме. Чуем думата истина. И казваме. То е празна дума. Кое тогава най-важно за вас? Човек да си похапне и след като си похапне да си пине една чашка винце, казват някои. Що се отнася до задоволяване на вкуса, то е вярно. Но всичко не се заключава в яденето. Наистина, човек трябва да се храни, но по този закон за петте таланта трябва да се храни с пет вида храна. Всяко чувство трябва да се храни със своята съответна храна.
Не го ли храним така? То се атрофира. Виждате, че християнството е една наука. То не е за забавление. И знаете ли каква наука е християнството? То е една велика школа със своите отделения, класове, университети, академии и всеки, който идва да слуша в нея, трябва да разбира това, което слуша. Аз не искам хора с един талант, които са го заровили. В училището, в което преподавам, искам хора с два таланта. Защо? Защото не искам да си губя времето в безплодна работа. Бихте ли обичали да развъждате въшки или бълхи? Това са съществата с един талант. Всички паразити са хора с един талант, тунеядци, ленивци, които живеят само на гърба на другите, които ги очаква голямо наказание. Изпитвайте духовете. Когато дойде един дух, първо вземете и го изучете. Ако е с два таланта, приемете го и го нагостете. Ако е с един талант заровен, не дейте го приема. С един талант ли е вън? Той е въшка, бълха. Той е един вълк, който не можете облагородите. Ама някои казват, този човек може да се облагороди. Аз казвам, че той може само въшки да развъжда. Как е постъпил господарят Соня, който е имал един талант? Взел и го изпъдил вън, за да го научи да работи. Не бива никога да насърчаваме човека с един заровен талант. Трябва да му кажем, тебе, приятелю, те очаква най-голяма опасност в живота. Не бива да го лъжем, а трябва да му кажем истината. Често казваме, няма нищо. Имаш дете, видиш ли, че има един талант, изпъди го вън. Нека отиде да се лута из света. Ще кажете, не е ли това жестоко? Вземете му таланта, защото не е знаел да го оползотвори. Имате син с един талант. Пращате го в странство да следва по философия или медицина или по някое изкуство. Той ви пише, татко, прати ми 4-500 лева, защото ми трябват за това и онова. А всъщност взема парите и голяе по шантаните. Минава 2, 3, 7, 10 години. Синът не свършва. Бащата си казва, а, то е много дълбока наука. Похарчва по него 20-30 хиляди лева и очаква от него нещо много. След 7 или 10 години синът се връща, но освен дето не припечелил знания, освен дето похарчил толкова средства, той се връща с 10 градуса по-долу, съвсем разкапан, развратен в мислите и желанията си. И тогава бащата казва, защо Господи ми го даде? Дали Господ ти го е дал или ти сам го взема? Когато един крадец открадне петачета, които не вървят, дали онзи, който ги е имал, е виноват? Не, сам крадецът, който ги е откраднал. Често, когато някой краде от Господа, задига онова, което не струва. Разбира се, в своята беседа аз не искам да ви плаша, защото моята цел не е такава. Когато един ученик е в училище, когато той се въвожда в лаборатория за експериментални опити, учителят трябва да му обясни свойствата на разните неща и да му каже, че ако не внимава, един опит може да му костува много скъпо. Защото мнозина от невнимание са изгубвали своето зрение и други сетива. Нека приложим Христовото правило в обществения живот. Често ме питат, защо България страда? Ами че вие поставяте начело на управлението за министър-председател човек с един талант и искате той да управи България. Че как ще управи? Този човек, както казва Христос, трябва да се смъкне и изхвърли вън.
За поста министър, председател се изисква човек с 5 таланта. Не даже с 2. Хора с 2 таланта би трябвало да бъдат жандарми, войници. Офицерите трябва да имат по 4 таланта. Генералите и министрите по 5. А за царете, които заемат най-високите места в държавата, трябва 10 таланта. България страда, защото начело на управлението и не се поставят хора с 5 таланта. Често са поставени с 1 и след това ги викат и ги съдят. Както виждате, и сега ги съдят. Тия, които са крали, са глупави, но пък и ония, които са ги турили на власт, са още по-глупави. Един човек ославя негоден слуга и очаква от него добра работа, а после се чуди как не се е свършила работата. Трябва да се чудим по-скоро на господаря. И сега в България ние се нуждаем от хора с 2, 4, 5, 10 таланта. Имаме ли ги, ще бъдем пръв народ в света. Не ще има мъчноти и спънки за нас. Дори всички държави да се опълчат против българския народ, няма да успеят. Тогава, аз ви уверявам, никакво нещастие не би ни сполетило. Затой, молете се да се създадат такива хора. Те ще дойдат. Да турим тия таланти, 2, 4, 5 и 10 в работа. И най-сетне питам, защо ни е този ум, който ни е дал Господ? Най-първо, той е една цедилка. Прецедихте ли с нея млякото? Знаете ли как да го подквасите и подсирвате? Да приложим в живота този закон за прецеждане. Често се оплакват. Нямам приятели в света. Защо нямате приятели? Когато ми кажете, нямам нито един приятел, аз вече мога да се усъмня и да кажа, че вие сте човек с един талант. Ако кажете, мене никой не ме обича, аз ще си направя заключение, че сте човек с един талант, който сте заровили всичко божествено в земята. Човек егоист, който живее за себе си, заслужва да бъде без приятели, да бъде вън, в тъмнота. Това е, което казва Христос с тия таланти. Ще питате, хубаво, каква е тази подкваса, с която трябва да работим? Вие я имате, но трябва да знаете как да подквасвате, да подсирвате млякото. Ако млякото е много студено, може ли да се подкваси? Не може. Ако е много горещо, може ли? Пак не може. Трябва да спазвате един основен закон при подквасването. Трябва да имате добри чувства, добри желания, да подквасите човека с добра мая, да го подквасите така, че да не се вкисне, да го заквасите с истината. И ако го заквасите с нея, вие сте хора с 2 таланта. Тогава ще имате 4. А като имате 4 таланта, вие сте вече хора спасени. Значи сте минали през закона на Исуса, през процеса на самоусъвършенствуването, очистването от лоши желания. Това са 2 таланта, които трябва да приложите в живота си. Може да сте слушали и други проповеди върху талантите. Те означават пари, способности, сила. Те са нещо обективно, не субективно. Талантът е всякога сила, внесена извън, която може да ни се даде и пак да ни се вземе. Талантите не може да бъдат никога притежание на човека. Те са принадлежали и принадлежат само на Бога. И Той ги дава и взема, според както ние постъпяме. Раждате се на земята. Дава ви 2 таланта и ви казва: работи. Ако спечелиш още 2, ще ги умножа, ще ти дам 5, ще влезеш в моята радост.
па дори кога ви е дал само един талант, и за него има място в света. Ако такъв човек каже, че иска да спечели още един талант, ще се избави. И когато виждаме, че такъв човек прави усилия и страда, това показва, че иска да спечели още един талант. Защото когато човек страда, в него страда онова първоначално грешно същество, което има само един талант. Такъв човек трябва да мине от единицата, от своето аз, от своя егоизъм към божествената любов и само пожертвованието. Човек, който има само един талант, трябва да се само пожертвува, за да спечели това. Да обработите сърцето и ума си, това значи да имате два таланта, а пет – да развиете всички ваши чувства в съвършенство. Развитието на всички тия чувства, знаете ли какво нещо е? Мнозина гледат, но не виждат, слушат, но не чуват, вкусват, но не разбират благото. Например, когато човек вкуси хляб, казва ли някога: Господи, благодаря ти за хляба, който си ми дал. Благодаря ти за живота, който внасяш чрез него в мене. Ако не благодарите, това показва, че не само не сте разбрали какво нещо е вкус, но не сте разбрали и защо е направена тази уста. Тя е потребна, за да влезе в нея първо животът на любовта, който е основа на всичко. Задръжте тия мисли в себе си. Ако Господ ви е дал един талант, молете му се да бъде с вас и да ви даде два. Там е спасението. Христос дойде да спаси света, да спаси повече уния, които имат един талант. Но знаете ли колко скърби му костуваха тия мързеливци? Много скъпо. Ако човек има един талант, оставете го на Господа. Аз ви казвам, изпадете го. Защо? Защото само Господ е в състояние да го излекува, да го спаси. Вие не сте в положение да направите това. Като ви казвам, изпадете го навън, искам да му направите с това добро, за да намери Господа. Защото, като се държи за вас, той никога няма да работи. Като се намери изоставен, той ще се обърне към Господа и ще бъде спасен. Не му давайте да яде. Нека гладува 2, 3, 5 дена. Нека се помъчи малко. Какво има? Как тъй? Детето по колко пъти плаче през деня? Ако не плаче, майка му няма да го нахрани. Хора с един талант, в тях няма живот. Колкото мъртвото тяло може да работи, толкова и човек с един талант. Колкото може един скъперник да пожертвува, толкова може да помогне човек с един талант. Казвам на всички ви, които сте тук, които имате по два таланта. Ако замязате на такъв човек и се превърнете в един талант, ще направите велико престъпление. Вие сте хора, които можете да имате по 4. А когато ви намери Господ, че работите, и вие му кажете: с двата таланта, които ми даде Господи, припечелих още два. Той ще каже: добре, рабе, влезни в моята радост. Беседа, държана на 27 април 1914 година в София. Споделим радостта си за това, че една сестра, Надежда Белева, откликна на нашата покана, а и тя ще сподели с нас своето кратко експозе на тема талантите, което е основано на нейните духовни търсения и проучвания в постановките на учители от други беседи. Заповядай. Да, знаем, както се получи. Да, знаем, както се получи.
В конкретиката на беседата, тя е кратка, целенасочена и ясна, както в своите директни послания към физическия свят, така и с духовните насоки в текстовите полоса. И все пак, защо точно 5 таланта? Числото 5 символизира човека извън четириизмерния свят. Олицетворява свободата. 5 е път на освобождение. И защо 5 таланта? 5 човешки сетива в своето всеобемащо развитие са в основата на 5 основни вида изкуство. Музика, слово, изобразително изкуство, танц, архитектура. И накрая, една важна препратка, може би най-важната, 5 лъчна пентаграма, синтезиращи човешката духовна еволюция. А моето кратко експозе по-скоро е стъпило върху заглавието на беседата «Талантите» като по-широко понятие. Човек се ражда с талантите си, но дори това вложеното свише изисква работа и учене по пътя към съвършенството. Защото таланта, тази божествена благословена сила, ако не бъде оползотворена пълноценно и по предназначение, може да бъде отменена и отнета. В този смисъл талантите не принадлежат на човека, както казва учителя. Те се остават богопритежание. Свалени в триизмерния физически свят от светли и любящи висши същества, божествените идеи чрез най-напредналите души разсекретяват разумните закони на природата, залегнали в основата на творчеството. Заложби, способности, дарби, талант – това са все категории от този порядък, чрез които се проявява сензитивния индивид. Той, който се домогва до онези багри или тонове, образи или движения, изразяващи хармонията в света посредством духовните въжделения на Твореца. И ако музиката възпитава емоциите, словото изправя мисълта, танца хармонизира тялото, живописта изгражда колоритните нюанси, то приемствеността между тях е природата. А който може да изтръгне ключа от природата, той ще владее всичките таланти. При темата за талантите един от най-интересните въпроси е за естеството на творческия процес. По този повод учителят често в своите беседи говори за вътрешното виждане, дължащо се на високата чувствителност на органи, неразвити при обикновения човек, чието доизграждане отпочва серата на Водолея. От друга страна е способността на талантливия да се концентрира в своето вътрешно аз, където единствено може да се домогне до прозренията на духовната сакралност. Тук е и особената роля на интуицията, една от проявите на душата, която владее пришепването с поверителен глас. И още нещо. Учителят дава интересно обяснение за това, как понякога творческия импулс се затормозява от схемите на логическите стандарти. Тогава Твореца прибягва до услугите на подсъзнанието, където залага зациклялата се мисъл или идея, т.е. премества мисловния процес в сферата на непознатото и започва да работи независимо от съзнанието до отключването на отговора. Това са все вътрешни пътища за дълбоки окултен смисъл на творческото изявление на таланта. Най-ярък пример за това е Бетовен. В края на живота си той оглушава за музиката в света. Но Бетовен се ражда в един друг свят, в който възкръсва за музиката в себе си. Защото има неща, които само в своето аз човек може да чуе и да намери. Защото Царството Божие е вътре във всеки от нас. Благодаря.
И ние вече сме към края на нашето събиране. Ще приключим с няколко изпълнения на хористите от хора Вера. Моля, заповядайте. Ще чуем песните Вехади, Майко Богородице, която е част от ораторията за Христа на сестра Весела Нестерова, и последно пролетната песен. Заповядайте.
решим неделното слово, ще бъде 22 април. Но все още не можем да кажем точно къде. Благодаря сърдечно на всички, които откликнахте на нашата покана, бяхте съпричастни и направихте възможна тази среща. Желаваме ви една прекрасна и вдъхновяваща пролет. Всичко добро!